Здравейте! Всички знаем, че нашето ДНК съдържа информацията, която прави нас. Тази огромна информация обикновено е пакетирана в така наречените хромозоми. 46 на брой, по 23 от всеки един родител. Но този механизъм не е перфектен и понякога се случват грешки. При този синдром, вместо 46, имаме 47 хромозоми. Или по-точно, една допълнителна хромозома 21. Затова често може да се срещне като тризомия 21. Но точно по какъв начин това може да ни навреди на нас? Имаме повече хромозоми. Не би ли трябвало да имаме някакви суперсили или нещо такова? В повечето случаи синдром на Даун е генетична грешка, която се случва още в самото зачеване. При необичайно деление, вместо две хромозоми 21, се появява и трета, както вече споменах. Но нека да се върнем на това как синдром на Даун се отразява на хората. Английският невролог и фармацевт Джон Лангдън Даун описал през 1866 година първият случай на този синдром като самостоятелен, разграничен от другите заболявания и увреждания. Хората с синдром на Даун може да имат отличителни белези, като например извити навън и нагоре клепачи, които придават на окото форма на бадем, съединяване на линията на сърцето и главата в една дълбока бръзда в дълната, уголемено разстояние между първият и вторият пръст на краката. Синдром на Даун е заболяване, при което децата се развиват много бавно, не подлежат на обучение, прохождат късно, неработоспособни, възрастните с синдром на Даун са като деца, и дори не доживяват повече от 12-13 години. Поне така казват старите учебници. Първо, синдром на Даун не е заболяване. Това е генетично състояние. Запомнете го това. Все едно да кажете, че хората с зелени очи са болни или нещо такова. И също така те всъщност не страдат. Самия синдром на Даун не им причинява никаква болка. И да, на децата с синдром на Даун им е малко по-трудно да се научат да четат, да прохождат, но това не означава, че те не могат. Може и да им отнеме повече усилия, но те могат да се научат да четат, могат да работят и дори да имат романтична връзка. Преди време е било много трудно да се оцелее след 12-13 годишна възраст. И това е така, защото често децата, които се раждат с синдром на Даун, са се раждали с увреждане, като например порок на сърцето. Но в 2017 година медицината е достатъчно напреднала и успяваме да виждаме все повече хора, които доживяват много дълги години. И най-тъжното е, че изключително много лекари съветват родителите да изоставят децата си или да абортират, защото живота им би се услужил много и ще се превърне в ад, защото те не стават нищо. Всъщност има много успели хора с синдром на Даун. Може да прочетете статия за тях, като натиснете ето тук горе. Но нека ви дам друг пример. Това е Микаела. Тя е на почти 3 годинки и е проходила на годинка 1 месец. Ходи в детска градина и ще цитирам родителите й. В момента тя съставя прости изречения, повтаря всяка наша дума и напълно разбира всичко, което искаме от нея. Ще има линк към техния канал в YouTube «Живот със синдром на Даун». Този канал вдъхновява много родители да продължават да се борят за децата си, въпреки съветите на всички останали. Благодаря, че гледате.